След 10-годишна поетична пауза, Георги Господинов издаде книгата "Там, където не сме". Според автора това е книга не за пътуването, а за чезненето, за мечтаното, винаги обягващо другаде. Срещата между него и читатели в Амти продължи 3 часа, поради големия интерес и многото въпроси от публиката. Особено чувство е също, като се разхождаш с неделите на света и с неделите в някой град. Света винаги е много семеен в неделя. И когато си сам по тези улици, виждаш хора, които а там умеят да се радват на неделите. И виждаш тези хора, които се смеят с цялото доволство на света, с спокойствието на света. Ти става и хубаво, чувстваш се по-малко смъртен, както се казва в едно стихотворение. И в същото време ти става леко тегаво, че тази радост се вижда трудно тук. Ще прочита втората част на стихотворението "Там, където не сме". Местата, където не сме. Понякога пълни и шумни места. Там се срещат, прегръщат, целуват, разминават се, тичат, хващат трамваи, вечер до късно приказват на някой площад, пият бира, високо се смеят, прибират се, правят секс, дишат в тъмното, размотават се сутрин в неделите, пият кафета, разхождат кучета, бутат колички, търкалят се по тревата, като в рекламите. Гъмжил живот. Чак обидно е някак, как гъмжил живот. Там, където ни няма. Там, където не сме. Когато някой чете и държи книга в ръцете си, наистина посланието стига до него. Първият, на който ще дам възможността да направи този пример, е господин президентът на републиката. Добро утро на всички, за мен е чест да бъда заедно с вас. Книгата, която избрах, е "Приказки" на Рамбо Силек. Той казва: народните приказки са първата здрава духовна храна за малките, разказани на звучен и сладък, роден език. Те са като майчино мляко, като роден планински въздух за детето. Избрах Рамбо Силек, защото през тази година ние честваме 130 години от рождението на този голям български писател. Добър ден, Пловдив. I'm sorry. So Mr. Finney is a book that I wrote. Мистер Фини е книга, която аз написах. And I'm very proud that 2 of the books are translated here in Bulgaria, and so my love for Bulgaria is really because you've been so generous accommodating me and Mr. Finney here in Bulgaria. И много се радвам, че 2 от книгите за мистер Фини вече са издадени на български. Любовта ми към България е много голяма и много се радвам, че и вие ме посещате така радушно тук. And Mr. Finney is basically half man, half shark. Мистер Фини е наполовина човек, наполовина акула. And he discovers the world by asking questions. И той открива света около себе си, като задава въпроси. And he starts in a meeting where he wants to understand about the environment. И той се оказва на една среща, на която иска да разбере повече за природата, за околната среда. Mr. Finney listened carefully. He hadn't known that trees kept the air clean. Здравейте! Първо към децата 2 думи. Да карате вашите родители да четат книги. Ще ги наблюдавате тайно, ще ги карате да четат, ще ги изпитвате после. Към родителите да записвате какво говорят вашите деца, да ги карате те да разказват книги. Аз ще прочета една история, която написахме с дъщеря ми. Всъщност това е нейната история.
Сладолет и книга. Тя беше на 6 години, така че всеки може да напише своята история. Едно дете не искало да чете, а обичало сладолет. И си направило сладоледена книга. Майката и бащата били много изненадани, че го виждат с книга. А то се смеело. Вечер тайно прибирало книгата в хладилника. Но веднъж забравило. Така, един слънчев ден, книгата се стопила и протекла от библиотеката. Благодаря. Четете книги, сладоледни. Казвайте ми, чувам ви, аз ви чувам. Хари Потър друга? Пипи другото чорапче, малката Божана друго? Тошко африкански и на Стефан Щерев, моя любима, преди малко ми каза. Ето, приключенията на Том Сойер. Можете ли да познаете коя е моята любима книга? Защо те виждате в ръцете ми? Добре, започвам да ви чета много малка част, защото нямаме време, а и гвардейците вече се уморяват и започват да се прозяват. Нали? И имаме много топло с тези неща и затова сме много бързи. Така. Аплодисменти първо за авторът Алан Александър Милн. Аз съм Елена Джоглева, на 17 години. Исках да бъда част от фестивала. Съвсем да бъдеш доброволец ми харесва, особено на такова събитие. Да имам връзка с самата организация, с авторите, с хората, които посещават фестивала. Аз съм Ивет, уча в Френска езикова гимназия в град Пловдив. Запознах се с много хора, докато помагах и беше наистина много добре, защото по принцип съм срамежлива и беше добре да се науча да говоря с хора. Всяка година има все повече хора и все повече интерес, което е много хубаво. Много обичам да чета всичко. Съвременна българска литература, стара българска литература, ако може да се нарече стара, класики, фентези, романи. Чета главно художествена литература, фентези романи. Любимата ми книга е Здарач. Здравейте, аз съм Ани. Уча в Френската гимназия. Имахме четене в училище с Христо Карастоянов и тогава се запознах с Гери и реших да се запиша. Защо се включи? Защото обичам да чета. Калин Донков е автор, чието стихове са изпяни от най-любимите певци в народната естрада. Наградата му бе връчена от кмета на Пловдив Иван Тотев при откриването на фестивала Пловдив чете в концертната зала на площад Централен. Да призная, че за мен, освен като автор, като поет, е особено удоволствие като читател да присъствам на това великолепно събитие. И искам да благодаря на град Пловдив, на гражданите и първенците на Пловдив за това, което виждам и което преживявам. Благодаря. За втора година се присъжда наградата Златна четка за най-добро художествено оформление на книга. Тази година тя отиде при Яна Левиева, илюстрирала творби на Георги Господинов и детски издания. След официалната церемония по откриването на Пловдив чете и прожекцията на кратък филм на режисьора Крум Филипов за мястото на книгите в нашия живот, на сцената се качиха Васил Найденов, Богдана Карадочева и Стефан Димитров, които изпълниха песни по стихове на Калин Донков. Тази годишното 14-то издание на Пловдив чете побра повече от 50 събития, а на алеята на книгата всеки можеше да си закупи книги с отстъпки от 20 до 70%. Пловдив чете се организира от издателя Божана Апостолова. Сега няколко думи за този брой. Искам да отбележа нещо много важно за този брой. Той е първият брой, в който присъствието на документалистика е доста съществено. По принцип, британската грант е известна с това, че освен, че в нея се публикува страшно качествена литература, тя е много, в същото време много полемична, много злободневна,
публикува много документални, нехудожествени текстове. В България документалистиката е слабо развит жанр, вследствие на факта, че в продължение на десетилетия по време на комунистическия строй, някои го наричат социалистически, у нас документалистиката беше замитана под килима, беше трудно да се пише качествена документалистика, защото тя е свързана с много силно и ярко изразено лично мнение и с фактология, която често беше нелицеприятна за хората на власт. И дори днес, 25 години след промените, качествената нехудожествена литература е по-скоро рядкост в България. Тази причина ние искаме гранта да бъде своеобразен рупор на добрата документалистика. Аз по-скоро искам да поговоря малко за гранта като читател, а не толкова като автор. Защото аз я следя както започна да излиза, понеже много ме вълнува идеята за тематично концептуално списание и когато научих, че гранта ще започне да излиза и че ще комбинира чуждестранни и български автори, това беше много вълнуващо и веднага ме привлече. Тъй като аз съм чел всички броеве, с изключение на втория, който е с ужасна корица, според мен, много ясно наблюдавах в течение на времето как гранта постепенно се развива. Важно с това за мен, че наистина е концептуално. За мен тази идея да се съберат в един контейнер различни текстове за една и съща тематика, написани от различни хора, от различни краища на света, е ужасно ценно упражнение по човечност. Когато искаш да портретираш малък град, е като да портретираш човек, един човек. А когато се опитваш да направиш портрет на мегаполис, 30-тина има такива в света, които са в пъти по-големи по население, по площ не знам, но население от България, все едно се опитваш да направиш портрет на народ. Много е рисковано и почти със сигурност бъркаш. Почти със сигурност, ако се опитваш да обемеш нещото, бъркаш някъде или на всички възможни места. Исках да започна с това, че аз съм филоложка по образование, но по едно време отидох да уча журналистика в Мадрид. И там ни бяха подковали по два въпроса. Единият е по-важен за това нещо тук и то е, че никога на хората, които ни възлагат задачи, не казваме не. Първо казваме да и след това мислим как да се справим с задачата. И когато Манол ми каза, ти ще ходиш в град Мексико, правим брой, който се казва градът, не може да си в мегаполис и да не напишеш нещо там. Аз съм свикнала да пиша, свикнала съм да казвам да на такива поръчки. Казах да, разбира се, това беше някакъв примерно януари. И след това настанаха едни месеци, в които аз се тързах откъде да го започна и как да го започна. Именно заради това, че трябваше да направя портрет на нещо, което е много по-голямо от разбирането ми. То за него, сега ще ви прочета начинът, по който се опитах да си изработя инструмент и не успях. И се отказах от него още в третия абзац. Сещам се, когато бях стажантка в Мадрид, точно след като учих журналистика, трябваше да редактирам един текст на колега, млад колега, който беше писал репортаж за Гватемала. В неговия текст думата странно се употребяваше около 86 пъти, защото той беше пристигнал там и казваше: тръгнахме по една странна улица, стигнахме до странния край на странната улица и видяхме странна къща. В нея имаше странна фигура, обградена от странни треви и цветя. И аз и тогава си отбелязах, но никога много внимавай да не казваш колко ти е странно всичко, защото това значи колко ти не си се информирал и колко ти не знаеш. Естествено, че като идваш отвън всичко ти е странно. Друг такъв случай имах, в който редактирах на National Geographic, редактирах един пътеводител за Италия, в който всяка втора дума беше живописна. Значи автора беше решил всичко е живописно, той пристигаше в Флоренция, примерно описваше нейните околности и там улиците бяха живописни, тревите бяха живописни, краищата на улиците бяха живописни. И втора бележка много си направих, че и от това трябва много да бягам, много трябва да внимавам, като пиша за чуждо място, да не влагам моето невежество, моя потрес и моето елементарно очевидно очудване. Така обаче, като започна човек, като се изправи сред Мексико, сред град Мексико и почна да се чуди откъде да го подхване, до никъде не стига. Аз за това се бавя до възможно най-последния момент и го написах по такъв начин, по който
да се опитам да избягам от всички тежки критики. Не защото ме е страх, а защото не исках никого да подведа. Depuis le mois de mai.